Илия вече взе мястото си на върха на атаката. Именно негов е точния удар в очертанията на вратата на Кристиан Томов. Помага на Мартин Райнов. Двамата футболисти на Локомотив Пловдив не успяха да отнемат. Калкан между двама. Много добре Калкан преодоля. Двама играчи на гостите. След това и отправи точен удар, но право в ръцете на Кристиан Томов на Локомотив Пловдив. Ето го и центрирането. Добро изглежда тоя удар с глава на Владко Друбаров. Вдигнате флага за засада. Левия крайен бранител. Виктор Попов не извърши нарушение, чисто те топката вече влиза в наказателното поле. Шанс за Атанас Илиев. Още веднъж централният нападател с опит за удар. След това има Зир Сула. Поглед към виртуалното класиране. Черно море ще събере 65 точки, ако победи. И остава на една зад на ЦСКА. Далечен удар и спасяване на Кристиан Томов. Мазир Суа опита да изненада вратаря на Локомотив Пловдив. Изби този удар към вратата си Кристиан Томов. Трябва да признаем, че и в обсега на вратаря бе пратена топката. Но все пак добра реакция. Няма нарушение обаче, след като Тодор Павлов загуби топката. Уестен Жуниор има пространство. Подаването е за Едгар Пашеко. Спасяване на Кристиан Томов. Голям пропуск на Черно море. А ние гледаме отново. Правилно Уестен Жуниор намери Едгар Пашеко, но дали не подцени футболиста на